Вярата е дадена от Господ Исус Христос. Всички вярваме, че Исус Христос е Месията, нали? Амен. Вярваме ли го това? Амен. В Евреи 12 глава 1 и 2 стих се казва, че Исус е начинателя и усъвършителя на нашата вяра. Той е вложил вяра в нас. Той е сложил своето семе на вяра в нас. Амен. Обаче, тази вяра трябва да расте. Тази вяра трябва да се развива. Тази вяра трябва да става голяма. Тази вяра трябва ние да прибавим всяко старание, за да може тя да се оголемява. Вие знаете ли, че вярата е прогресивна? Вярата се увеличава. Някой човек има вяра само да се моли за някой, който има главоболие, друг има вяра да се моли за които са болни от рак и Бог ги изцелява. Вяра е много важно нещо да има в нас. Затова вярата трябва да расте. Оплашите ли са? Вяра. И трябва да прибавим на вярата. И да положим всяко старание. Какво да прибавим на вярата? Първото нещо, за което апостол Петър говори, да прибавим на вярата, добродетел. Добродетел. Това са добрите дела. Защото вяра без дела каква е? Мъртва. Нека да видим какво казва брат Яков. Брат Яков във 2 глава. Той говори от 14 стих надолу до 20. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Въпросителен. Ако някой брат или някоя сестра са голи и са останали без ежедневна храна, и някой от вас им каже: идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а не им дадете потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще каже някой: ти имаш вяра, а пък аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела, а пък аз ще покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че има само един Бог, добре правиш, и бесовете вярват и треперят. Обаче искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вяра без дела е безплодна? И накрая на главата 26 стих: както тялото отделено от духа е мъртво, така и вярата отделена от дела е мъртва. Затова апостол Петър казва: прибавете